Българският пазар е труден за животновъдите. Качественото месо и мляко могат да стигнат до трапезата на българина само чрез директните продажби, смятат овцевъди от Плевенско. Бранимир Боянов стопанисва 3000 декара земя, 600 декара пасища и отглежда 500 овце майки. За мащаба на Дунавската равнина това е малко стопанство, смята фермерът. Каква е неговата оценка за пазара? Пазара като цяло България е труден от много фактори. Първо, хем животността е малко, хем това, което трябва, е по-лесно го внасяме от някъде. Какво да кажа? Значи млекото го купуват. В момента 1,40, може и повече според мене, но и на това сме доволни, стига да си получаваме парите на време. Загнета няма оплаквания. Малка е цената, значи на 4,60-70 без данъка тази година съм продавал. Малко е, според мен, горе-долу 5,56 лева би трябвало да е цената на тягнета, защото себестоимостта не е малка. Въпреки че фораж, тя се произвежда сам фоража. Не купувам, но това не значи, че той е без пари. Аз съм вложил в него. Как качественото българско месо да стигне до българската трапеза? Директната продажба, но не директната продажба, която е говорим постоянно, а директната продажба, която да бъде спокойна продажба. Да има регламентиран в община 1-2 пункта, където да мога да си закарам животните и да се изколят и да се продадат на хора, които съм потърсили и които ме знаят, че имам качествена стока, а не да ги вкарам в един месокомбинат, който обслужва цяла държава, без да знам къде отива. Най-вероятно ги изнасят. За гърци, кой знае за къде още. Аз имам приятели, които предпочитат да вземат агне от мене, без да се интересувам къде ще го колат. И така. Наблюдавам, че всяка година те се увеличават. Защо младите българи са отвикнали да консумират истинска храна? Защо мащабното земеделие не помага селата да се съживят? Гледната точка на потомствения овцевът Бранимир Боянов в предаването Земеделие на Фокус.